Това са държави, които съществуват. Аз имам си там приказка с един украинец и го питам са по Коледа, понеже ми трябваше нещо да бачка. Викам, вие как ще почивате, кога ви е на вас Коледата? И се сетих нещо, че те май с руснаците и македонците всъщност. Следно, ако сте честители на Никола, да знаете, не е трябва. Ние нали сме православни, само че принципно да. 90% от православните си честват на 7 януари. Само ние и гърците си празнуваме с католиците Коледа. Календари няма значение. Не сме само ние, защото украинците празнуват и двете. Са сменили. Защото те 2017 или 2015, ако не се лъжи, са сменили. Това са доста сърми. Сменили са го, за да се разграничат от Русия. Нали? Обаче, понеже ти цял живот си празнувал Коледа на 25-ти, на 7-ми. Сега няма как да почнеш изведнъж, нали, да знаеш, нова година е на 14 февруари вече. Да. И затова сега в момента ви казвам официалното на едното, но хората си празнуват и другото и накрая го направиха и двете са ни Коледа. Еба си якото. Това е такова и нова година по средата. Това па дали не е бахти лудницата, копа е. Нова година е по средата и след това, защото принципно нова година сърбите не ли празнуват на 14-ти? Това е старата, сръбска нова година я водят там, да. Те празнуват на първи. Банго Васил. На първи празнуват голяма, обаче аз съм ходил на сръбска нова година, е много готина. Много по-нова е. Защото, ами не, защото хем не е нова година, обаче всички правят нова година. Нова готина. Единствено мога да го опиша с едно време в студентски град. Е така, примерно ноември, като решим се напием здраво и правим нова година на някой ноември, почваме, звъним в 12 часа на всичките приятели. Честита нова година, брат! Аз малко се радвам, че не съм те познавал в годините. Аз се радвам, че е оцелял. Да, да, реално погледнато, да. Айде да препускаме, защото се напика. Добре, трябва да го кажа. Да. Зеленски, това беше причината всъщност за импичмента, която му поискаха. Има разговор между Тръмп и Зеленски по телефона за една такава военна помощ или там каква помощ, не забравя каква беше. Да разследват. Да, давай. И общо взето имало е момента, в който един от основните конкуренти на Тръмп от страната на Демократическата партия, Джо Байден, бившия вице-президент на Обама, сина му работи в някаква компания там в Украина и той нещо така бил подметнал, абе, ние ще дадем помощта, ама вие па не може да ни почешете нещо тук да извадиш някакви мръсни ризи на то, тук е пачка такова. И ето това е. И два часа след разговора помощта за Украина е била отказана. Злоупотреба с собствената му власт е едно от основните неща. Те бяха колко точки бяха обвинения за импичмента? Това беше основното за Украина. Смисъл, че той имал много неща, много му събираха, но това за Украина преля чашата. Доналд Тръмп ли е казал за това? Доналд Тръмп ли е казал, е добре, защо е спряна помощта? Защото не са им дали това ли? Защото не са им дали мръсотията? Все едно. Не, защото това нещо изкочи в медиите. Така ли, разговора го? Еми, значи проблема с телефоните. Понеже сме разговори на темата Украина, аз преди обещах да ви разкажа нещо, само да покажа снимката на бюста. Сашо каза бюст. Family friendly content. Много ме е бъркала тази дума, между другото. Защо това е бюст? Защо е това е бюст? Като някой ми каже бюст и не видя цици, искам нещо да ядосам. Защо това нещо е бюст, ми кажи. Това е Карл Маркс. Защо главата е бюст, Додо? Ми не знам, защото си цица, Ладе. Сашо току-що се удари в прожектор и беше много смешно. Сашо счупи осветлението. Вижда ли си? Бюста на Карл Маркс, който стои в Одеса, някъде в района. И понеже в Украина са доста щекотливи на тема комунизъм, вече. И 2019 година най-накрая са усетили, че нещо трябва да се направи. Не мога така. Да. Обаче па пари са давани за това. Не мога сега да го разрушаваш. И са сменили надписа. И това... Само надписа е пипан. Петър Петрович, което много изглежда като... Прочетете го. Чакай да видим на сега. На руски, но ще разбереш. Е, не, аз не мога на руски да... Сашо копа най-хубите пишки. Това е... това защо го няма в българските медии, бе, бат. Не знам, защото ние го пускаме в българските медии. Това е най-доброто нещо. Това е най-добрата пишка на годината. Копа ли, това е наистина? Ева, Саше. А между другото, че се състезаваше с други твои, защото ти беше и на второ, и на трето. Чакай малко, нека да кажем. Обясним на хората. Този паметник, който видяхте, този бюст, нищо не е правено по него, просто е сменен надписа отдолу и това вече не е Карл Маркс, това е Христо Ботев. Христо Ботев, големия български поет и революционер Христо Ботев. И икономист. И най-тъпото е, че
А, нали, ние не можем да си мислим, че Христо Ботев е най-известният поет и революционер на света, но там хората трябва да гугълват Христо Ботев, за да разберат. Аз мислих, че Петров, и защо прилича на Карл Маркс. Но наистина нищо не са пипнали, то си личи, това не е Ботев. Нали? Да, не е Ботев. Не е Ботев. Да. Че не какво ще разберем от Google Translate. The bust of Karl Marx was renamed into a... Що мога се? Не бе, така да бъде. Беше преименуван като монумент на Христо Ботев, български поет и национален герой. В същото време самия бюст не се е променил изобщо, беше само пребоядисан и сменен значи, надписа. Значи разликата между Ботев и Карл Маркс е, че Ботев е жълт. Ами той е прекарал е жълтата гостенка му. Карл Маркс е бил в някакъв друг. Жълтеница, да. Жълтеница. Добре. Така, това беше моята пишка на годината. За завършване обединихме и световното, и българското в едно. Няколко неща не казахме, които са какво важни. Еми, едното, само протестите в Хонконг не ги зачерпваме. Те са много големи и важни, ама но... Ама Сашо като го няма тогава. Тогава, да, следващия път. Следващия път. До година. Ами това е. Това е, приятели. Добре. Това е, приятели. А за комеди кога да кажем? За когато ме няма, да говорите и за уйгурите. Уйгурите. Имаше и за тази година, имаше и за рохингите, между другото в Малайзия имаше клензинг, такова пречистване. Това е много брутална новина, между другото. Даже не знам дали беше тази година, може да било преди 3, може да си го спомня. Много е тежко там. Затова, но да направим рекепи на комеди годината, копия, защото куба. Въобще не бяха. Аз трябва да си пребра шоутата тази година, сигурно са над 280, даже и повече. Към 300, може да, би. Със сигурност. Значи, със когато сигурност... един човек каже, че са над 280, те обикновено са 281. Шо, нали? Той има над 17 постановки. И тези 18 са много силни, брат. Да. Може би, за кое ви е акцента на тази? Аз имам със сигурност на Comedy Club акцента за мен е Луис и Кей. За теб Луис и Кей. Няма по-голям. За теб? Честно, ще изглежда смешно, новия клуб. И за мен това е. Новия клуб. За мен това е... Ама те се учиха. Ама той новия клуб е много як, бе. Да, бе. Ама Луис и Кей, копалет. Не, нов клуб отваряме всека година. Ама... Виж Луис и Кей. Честно ти казвам, нов клуб, който да го почувствам така, не. Толкова бързо и лесно станаха нещата. Наистина да. И стана едно отвояване е така изведнъж да. На оборотите, което ни прехвърли наистина това... в други измерения да, на числата. Да, че Луис и Кей последно идва. Защото да. 300-та шоута от тази година ще бъдат доста малко в следващата година. Значи в следващата година плана ни е, не знам дали да го казвам, но около 1300 общо за целия клуб. Да. Тоест очаквам... Ще правим шоу 1300 шоута комедия. Ние го минахме между другото. Ай, за година. Сега сме на около 1500. Ама не дадохме кия. И така, тъй че не знам, също и 1 април беше доста голямо, превърна се вече в традиция, това беше третата година. 1 април е нашия ден, вече край. Третата година, да. Ние си сега... го откраднахме си го този празник, няма какво. Си го направихме си го наш. Той в България беше пренебрегван доста. Ми да, лъжа, смешка, такова и набързо. Помните ли, че в 1 април, като го правихме, бяхме ударени от много зложелатели, като обиждаха 1 април, че не е празник, че не е такова, че това е пошло, че ден на лъжата се наричаше в България. За мен е ден на шегата винаги бил. Всичко е какъвто, какъвто смисъл му вложиш. Смисъл, това сега е смешно за бюста на Христо Ботев. Обаче по същия начин като Ларгото, след едно поколение ще кажат там до бюста на Христо Ботев, дето е. Ще забрат тотално. Историята се пише от победителите. Да. Това е цялата давайте истина. Давайте да побеждаваме. Здраве. Именно това е. Цакате да влезем и да напишем историята. Три шоута НДК? Тази година бяха три шоута в зала наши, на НДК. Отделно наши, две на Луис и Кейката. А две на Луис и Кей, едно в зала три, защото не разбираме нищо. Да, едно на... Едно на Джон Клис. Да. Доста наситена клуба, година беше. В клуба дойде Луис и Кей. Да. В клуба. Твой човек, Стивън Кей, тази година? Стивън не, Кей не беше миналия фестивал. Не беше тази година и Даниел не успя да дойде тази година при нас. Ами не, той искаше да дойде, но със същото шоу, което да. Беше предната година и се разбрахме да изчакаме за другата. Дано да дойде до година. Ако мога до година да си ги поръчам нещо.
А, ти искаш Джим Джефрис? Много. Джим Джефрис. Ме може ще, да. Ще му смуча хуявата си, но има диамант. Той е готин. Но, но искам, да чакайте, да другото нещо, което на мен е реално погледнато ми беше хайлайт, беше много есения сезон, беше много брутален за мен, заради Пловдив, Варна и Бургас. А, да. Фестивалите там беше... Лудиците. Дигнахме ги на ново ниво, тези в провинцията. Там беше дъси, е, бе, особено в Пловдив, това напиване, например, аз никога, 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 никога няма го забравя. Долу. Ау, ако, ама, ако ще го пускате, го пускайте малко по-бързо. Варна, във Варна, какво се случва? Тая морска градина се задръства, бе, копале. А като имаме шоута ли? То е брутално. Ама те там, бата, във Варна седат час и половина преди шоуто. Това аз не мога да повярвам. Във Варна да повярвам. Снимаха как стига опашката до зоологическата градина. А това също, наистина, то там, не знам коя, с по две шоута беше на вечер, нали? А, във беше... Варна. Или едно непълно. Обаче аз просто си помня, че не можеха да стигна до сцената по никакъв начин. Да. Беше изключено и брутално. Колко е капацитета на... Еми най-наблъсканото като беше 280-290 души, но по две като са на вечер става добре, добре бройка. Ма копали ти 200 човека да имаш, макар че на това пространство ще изглеждат малко, но 200 човека се бахтияката публика. По принцип, да. Ние сме говорили, че перфектната публика е към 100 човека, ама това е въпрос, е място, къде е затворен. И пак е супер, да. И пак е супер. Друго, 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 май не че са някъде малко неща. Някъде правили сме за Севте тая година? Тази година направихме... Благоев град започна ли? А, аз бях в Благоев град. Започнахме тази година. Да. Ти беше за на първи път, за първи път бях. Сашо беше и аз бях Петя на бяха на откриването. Да, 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 но аз за първи път правих в Благоев град тази година. Да. Да. Той тази година беше и... Това ли беше? Да, да. Така ли? Вие с Петя бяхте, защото те са, нали, са благоевградски възпитаници. Да, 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 да. Но... Наистина най-голямото нещо, което видях тази година, беше, че целият екип и всичките комедианти. Имаме нови резиденти. Нови резиденти, бате. Ето тези две момчета през 2019 станаха резиденти на Comedy Club. А, и аз станах комедиан с Петя на годината. Верно, че и такива награди се раздавах. И наистина годината се видях всички да израстват толкова много, че просто метника е на... Няма как. Няма как на този режим да не се развиваш. Да. Кажи, бе, тати. Това е. Хубава година беше. А хубавото е, че другата година ще бъде най-вероятно още по-брутална. И ми очакваме. Много неща ще се... Феновете ще разберат скоро. Ще пушторят. Скоро ще разберат. Само хубави работи. Само хубави работи. Само помнете, първо сте го чули тук. Първо сте го чули тук. Ще бъде много интересно. Да. Никой друг не го казва. Много неща следват, така че да. Благодарим ви, пичове, че бяхте с нас през тази една година и през предните. Надяваме се да бъдем заедно и през следващата година. Вие бяхте нашия номер едно. Бяхте страхотни и ние също. Благодарим ви много. Чао и до скоро, обичаме. Na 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 na